Добро утро. Коси Волков, Радиоточка. Как сте? Добре. Измислихме ти тема с твоя помощ, разбира се. Изкуството на портретната фотография. Много добре стои. Или какво беше от камбоя на лъх на Жега. Макар че вие в цялото предаване, аз ви търсих буркан да ви донеса. Тоест подсказахте елегантно, че на предстоящата зимнина, която ще се прави, един от бурканите да бъде отделен за друго, не за туршия, нали така? Може ли две бързи теми преди това? Да, преди основната. Да, много кратки. Ние не спряме иллюзия, че ти ще си говориш по основната тема. Да, никой не прави да. Тази иллюзия. Тя само важно беше да я обявим хората да знаят за какво сме се уговаряли предварително, а сега какво ще стане, то е вече им. А, значи първата тема естествено е това, което ЕСА получи, т.е. директно всеки един от нас, именно Нобеловата награда за мир. И аз много се забавлях, защото след 2009 година, когато Барак Обама я получи същата тази награда, тя девалвира естествено. И сега пък и Европейския съюз се получава, което вече е странно, но в Твитър се... Разбрал си, че Мит Ромни вече води в да, и вече изглеждам по-добре. И вече изглеждам по-добре. Барак Обама обезцени наградата за мир. Но наистина тази дискусия в Твитър ми хареса, каква друга награда би могъл да получи Европейския съюз. Наистина, физика, химия, физиология и медицина, литература, мир и икономика. Естествено, че за икономика трябва да бъде, но уви не беше. Както се казва, както са подкарали в Осло, които между другото са държавата, която на глава от населението най-малко иска да имат нещо общо с Европейския съюз в света, жителите на Норвегия, те и на Симеон Дянков още малко ще дадат Нобелова награда за мир, но това сигурно ще се случи другата година. Какво е продължението на вицата, и като няма да могат да му дадат за икономика? Тъй като няма да могат да му дадат за икономика, да. А другата много кратка тема, която е свързана с теб, е за вице-президентския дебат, който не е чак толкова интересен, между Джо Байден и Пол Райан, който се случи. Беше интересно гледана точка на това, че единият беше много агресивен, 82 пъти прекъсва другия, но го сравника с Джон Макенроу. Така ли? Да, който всички знаем, гледали сме филми, как хвърля ракетата, кара се със съдията и така нататък. Та исках да те попитам тази стратегия в тениса, може би успешна през съдията, но дали в един политически дебат е... На мен ми направи впечатление, аз гледах няколко парчето от дебата. Когато говореше Пол Райан, моментално дяла на жените, които гледат, се качваше. Се качва. Тъй като на CNN отдолу върви една графика с една зелена и синя черта. Зелената са мъжете, жълтата са жените. Когато Пол Райан започва да говори, хоп, жените последното... се качваха и не знам там кой ще взима решението и кой ще казва за кого трябва да се гласува. Сигурно последното проучване на щатския блясък, имало гламур, е че 82% са го харесали, но... Във връзка с този дебат искам да кажа нещо, което няколко приятели ме питат. Гледайки американска телевизия, посещаващи си сайтове за изборите и така нататък, попадат на един портокал. Във всеки един от самолетите на кандидат-президентските двойки и на президентската, при излитане се хвърля един портокал. Защо? Значи това се въвежда от Нанси Рейган, която след една победа на Роналд Рейган хвърля един портокал към един господин в дъното на самолета, който е помогнал за тази победа. Един вид подарява му портокал с надпис на него. Но след това този портокал се въвежда, когато Air Force One лети, зад него лети същият самолет, който се казва Дазул или зоологическата градина, където са журналистите, които отразяват Air Force One. Добре, има нещо много интересно. За разлика от българските журналисти, в Америка, за да пътуваш и да отразяваш посещение на независимо на кой президент, плащаш 10% плюс, т.е. билет тип първа класа за съответната дестинация, плюс 10%. Т.е. един среден полет Нью Йорк Москва или за около 9000 долара. За медиите, така, коя медия е. Но защо се нарича Дазул? Защото в този самолет са само Secret Service и журналисти и става една вакханалия невероятна. При излитане, докато в първия самолет те си пускат портокал за късмет, във втория се пускат два портокала от пилота, който дава следното нареждане. Всички могат да бъдат с откопчани колани. Двата портокала са единия за едната част от самолета, другия за другия. Който първи от двете части на самолета хване портокала, печели каса шампанско и оттам насетне. Снимките на властта, изкуството на портретната фотография. Давайте да видим снимките, за които Косио се готви да говори. Според мен имаш някакви притеснения да говориш и затова се измъкна в началото с две други теми. С две други теми, да.
Така, наистина, това, което съм извадил аз, беше половин час след публикацията на Министерски съвет. Както виждате, в абсолютно всеки един български уебсайт, тази фотография беше на първо място. Така. Нямаше уебсайт, в който да не е на първо място. Дори в един много елегантно направиха конкурс за текст под снимка. За мен най-добрият текст под снимка, въпреки всичко, е на сайта на Дневник, който гласеше следното. От ляво на дясно, две точки. Джон Траволта, Вежди Рашидов, Борисов и така. По-интересното тук е друго. Спомних си, че преди време, когато защитавах Симеон Сакскобургготски, винаги оставаше един довод и той е, той може да не разбира от физика, от икономика, ама поне като отиде в чужбина и ако срещне Джордж Клуни на летището, ще го поздрави. В този смисъл... Което не е сигурно. Което не е сигурно. В този смисъл се зачудих какво ли щеше да се случи с всички тези медии, включително и медията, в която работи, и медията, в която вие работите. Ако Силвестър, ако Робърт Де Ниро и Джон Траволта бяха отказали тази вечеря, според мен щеше да настъпи краят на медийният край. Представям си заглавия... На Джон Траволта и на Робърт Де Ниро медийният край щеше да настъпи. Щеше да се случи нещо. Борисов получи отказ. Нещо много тъжно, драматично се е случило. Тъй, че не мога да разбера защо, когато Барак Обама се снима с Джей-Зи, това попада на трета страница. А когато Бойко Борисов се снима с Робърт Де Ниро, това автоматично е на първа страница. Не, че защитавам премиера. Веднага ще ти кажа, но... защото Робърт Де Ниро и Джон Траволта са по-известни от Джей-Зи. Всъщност. Всъщност. Така че погледнато от тази гледна точка, за мен за сега остава странно. Какво толкова се случи с тази фотография, която естествено, че има своят комичен елемент в нея. Портретната фотография беше издигната на едно друго ниво. Мисля, че трябваше да има дубъл, защото очите на премиера са малко затворени. Твърде е вероятно да е бил нахокан фотографа, който е правил снимка. Но защо тя трябваше да попадне наистина на първа страница и беше ли важно да бъде коментирана толкова много? Не, аз една дума искам да кажа друго, че в интернет сайтовете и социалните мрежи се отнасиха с някаква подигравка. Точно и това ли не, че нещо лошо се е случило. Аз, честно казано, не виждам нищо лошо в това. Нормално е и премиера да има интерес към тия хора. Нормално е те да приемат въпросната вечеря. По цял свят политиците, нали, се опитват да се снимат до известни хора и на повечето им се получава. Сега и има един много хубав друг индекс, който е Economist с две криви, който е следният. Колкото по-често започнеш да се снимаш с известни личности и да тичаш джогинг сутрин, толкова повече ти пада рейтинга. Но това е индекс на Economist. Това, ако беше казал на премиера преди няколко дни, може би нямаше да се срещне. Но иначе няма драма. И смисъл има драма, по същото време... По този начин филми. Да, идват такива звезди. Между другото, ако потърсите всеки един министър-председател в момента, има такава снимка с актуална звезда. Има драма друга, ако той е отменил нещо важно, което е трябвало да се случи, за да вечеря с или да се снима с тези хора, както в случая се разбира, да, не е така. В случая е една вечеря. Сибина? Исках да кажа, че ти разсъждаваш в идеални типове. Тоест, представя си коя би била водещата новина и избираш между нея Бойко Борисов и Джон Траволта. Ако вземеш водещи новини от нашите сайтове, със сигурност избираш Джон Траволта, това. Така че няма никакъв проблем. Да, сега други въпроси, че наистина трябва да признаем чувството за хумор на много от журналистите и липсата на такова в някой. Самото оформление на заглавието подсказва. И аз бих участвал, т.е. бих провокирал такива журналистически награди, които наистина да наградят тези, които представиха тази новина по много добър начин. Да, имаше, факт е, че имаше такива, хитри, да, остроумни текстове и така нататък. Трябва да ти кажа, че тази новина се случи, докато ние летяхме на хеликоптер и малко я изтървахме от високо. Аз съм и подготвил официална декларация, която изразява негодованието на една огромна част от екипа на Дарик Радио, че това ви се е случило на вас. Изключителна завист предизвикахте. Не е честно. Да, ако разберат, че ние тепърва ще продължим да летиме с хеликоптери. Нашето сътрудничество трябва да приключим, да замълчим мигновено. По повод Нобеловата награда на Европейския съюз за мир, ние сме подготвили едни кадри от посещението на Ангела Меркел в Атина, където я посрещат съвсем не толкова миролюбиво. Част от протестиращите имат нацистки знаци на дрехите. Вижте за какво става дума и се